защо много хора или близките ни може да ни чуят, както и казваме за децата, ние говорим, обясняваме толкова неща, те не могат да ни възприемат и сякаш минава покрай тях. Това е защото най-добрият начин, по който можем да променим някой, това е да бъдем този пример. Ако ние казваме на хората колко е хубаво да са приветливи, отворени, приемащи, а ние в същото време се гневим на всяка дума, на всеки жест или някой подминавайки само ни дразни, или говорим как се ядосваме на мъжа си, на децата си от най-малкото, няма как ние не сме интегрирали това, за да може другия да лови. И точно там става разминаването. И ако действително за нас е важно на някой да посочим, да променим наши отношения или връзка с някой, всъщност идеята е да се замислим дали ние действително правим това, което натякваме, правим това, което говорим. И най-важното е ние да се опитаме да го променим. Когато ние станем това, което искаме от другите и за което говорим, действително те ще започнат да се променят и ще видим в отношенията си как нещата откликват по различен начин.